Здравейте! Днес искам да ви кажа 3 грешки, които мисля, че собствениците правят при имот, който продават, при самото пускане, при самото споделяне в социалните мрежи и защо някои имоти се задържат по-дълго в интернет пространството, защо по-бавно се сключват сделки. Това е лично мое мнение, не искам никой да ангажирам с него. Това съм видял в годините, в които се занимава с това нещо. Едно от първите неща е определенето на цена. 90% от хората определят цената по два критерия. Комшията на колко го продава и колко пари искам да взема. Много малка част от тях се консултират предварително с професионалист, финансов консултант или човек, който е в сферата на недвижимите имоти. Дори нотариус, адвокат, без значение. Втората грешка – снимковия материал. Не искам да споделям лични мнения за това нещо с прикачени материали, но съм виждал в 2026 година снимки, които по абсолютно никакъв начин не могат да привлекат човек да му привлекат вниманието. Защото в момента живеем в такава ера, където това е едно от най-главните неща, които продават. И трето място за мен е свръхнадвишената цена. Казахме, определили сме цената спрямо комшията, определили сме цената спрямо 5 човека, които познаваме, които са продали последната една година и с всеки човек, с който говорим, завишаваме с по 1500 евро и когато видим, че комшията продава своя имот с 5000 лева от това, което ние искаме, или евро, както вече е модерно, ние слагаме 10 отгоре. Защото нашето си е по-хубаво, разбира се. И апартамента става непродаваем. И да знаете, няма лош имот, има нереална определена цена и свръхочаквания. Ако не искате и вашия имот да се задържи по-дълго на пазара, може да ми пишете.